Лорд Вейдър, разрешете да доложа. Кажи, педал. Имперски щурмоваци са заловили блогерката Кет Балу. Доведи ми я веднага. Имам специални планове за нея. Какво сте намислил, милорд? Ще изевра лазерния меч в газа. Но, сър, тя е блогерка. Не го завирайте. Не ме интересува каква е. Ще изевра меча в газа. До дръжката.